Привет, прекрасни! Добре дошли в моя канал! Какво ще си направим днес? Тъй като моята кожа по лицето е много нежна и имам така нареченото състояние купероза, по-разбираем език, виждат се като малки червени спукани капилярчета по лицето. И затова си направих една маска за лице. За пръв път я правя, използвах я само един път и сега ми е останало още малко количество за днес. И реших да я споделя с вас, защото може да има хора, които имат същото неразположение като мен и разбира се, може да се възползват от нея. Аз съм Елена Пиер, ароматерапевт и с радост ще споделям с вас моят опит и знания. Тази маска, разбира се, може да се използва от хора с всякакъв тип кожа. Също така и от всеки, който има по-нежна кожа. Тя не е само точно за това неразположение. Затова може да си я правите и без да имате купероза. Какво ще ни трябва? Ще ни трябва една чайна лъжичка мед, хубав качествен мед, една чайна лъжичка алоe вера гел. Ако го купувате така в тубички, задължително да е био или органик, нали се вижда. Ще ни трябва 1/4 чайна лъжичка витамин Е. Моето е така, затова казвам 1/4 чайна лъжичка. Или една капсула, или 3-4 капки витамин Е. И ще ни трябват 1-2 капки от етеричното масло Блутанси или синя вратига. Вече зависи кой както го знае, кой както го е чувал. Защо избрах това етерично масло? Първо, защото то е уникално за кожата, за всеки тип кожа. Второ, защото има противовъзпалително действие, подпомага микроциркулацията на кожата на лицето. Успокоява кожата също. Общо взето е уникално както казах, за всеки тип кожа. Но особено за кожа, която е по-нежна или има някакъв проблем. Можем да нанасяме маската 2 пъти в седмицата. Най-доброто време е вечер, когато сме почистили лицето. Добре, нанасяме маската, оставяме 5-10 минути и след това измиваме сладка вода и можем да си нанесем вече който каквото си използва за вечерната рутина, крем, лосьон, козметиката, която си използвате. Другият момент, който е добър да се нанася маската, е след обедните часове. Най-добре е вечер. Защо? Защото тогава кожата е най-спокойна, не сме навън, не сме изложени на вятър, на слънце и кожата се регенерира най-добре вечерно време, но както казах, може да я направите и в ранния следобед. Или пък ако наистина нямате време, може и сутрин, но най-добре е вечерно време. Ако ви остане, както на мене от маската, сложете си я в хладилника, може да я съхранявате 2-3 дни. Той не е нужно повече, защото я нанасяме 2 пъти в седмица. Както виждате, аз вече един път съм я използвала и сега това ще ми е втория път. Има леко синкав цвят, не се притеснявайте, защото това е от етеричното масло, което има едно химично съединение, което прави
този син цвят. Но изобщо не се притеснявайте, няма да остане нищо синьо. Ето. Съвсем си попива, така че не се притеснявайте изобщо от синия цвят и не си мислете, че маската е развалена или пък нещо има на маслото. Така че действайте смело. Надявам се, че информацията, маската ви е била полезна. Дайте едно сърчице, едно палче, абонирайте се за канала, ако все още не сте. Споделете с приятели и познати, за да можем да сме полезни на повече хора. Не се знае кой може да има това неразположение или този проблем, или да има нежна и чувствителна кожа и да се възползва от рецептата. Оставям в описанието на видеото и рецептата, ще оставя линкове за връзка с мен, имейл адреса ми, за фейсбук страницата ми. Сега, аз използвам маслата на доTERRA. Много пъти съм казала, аз мога да работя като ароматерапевт с всяка една марка етерични масла, но за мен това е най-доброто за сега на пазара. Ще оставя линк за сайта на доTERRA, ако искате да си вземете масълцето, но оставям на всеки да си прецени какво слага върху кожата си. Също така, както казах, оставям линк, може да си поръчате масълцето, а може да си направите и собствен профил, като се регистрирате и да си поръчате с 25% отстъпка. Ще оставя и линк за безплатна консултация, 30-минутна безплатна консултация с мен. Може да си запишете час, а и може да ми пишете на фейсбук страницата ми на лично съобщение за повече рецепти, повече информация, повече помощ. Да, мисля, че това е за сега. Прекрасен ден, след обед, вечер, сутрин. Целувки и до скоро!